Днес в обновеният естетичен център Рейна имам удоволствието да си говоря с терапевта Даниела Христова. Много ми е драго да се видим, за да ни представиш и най-новата процедура, която предлагате, криолиполизата. Да, тя е много подходяща за локални масни натрупвания, като идеята е чрез замразяване на мазнината да се изчисти организма чрез отделителната система. Замразява се от минус 5 до минус 8 градуса. Долу-горе ефекта се вижда чак след месец. Хубаво е да се направят 3 процедури, като се правят през месец. Така както го разказваш с това замразяване, веднага ми идва въпроса, боли ли? Повечето клиенти споделят, че нищо не усещат. Вече след процедурата леко изтръпнала кожата, но абсолютно нищичко. Разкажи ни накратко все пак как протича една процедура, как започвате. Знам, че в Рейна сте известни с прекрасните консултации, които правите за всяко едно нещо. Да, първо препоръчваме клиента да си запише част за безплатна консултация и след това преценяваме дали е подходящ за самата процедура. Съответно, дали има достатъчно мазнина, която да се обработи и дали има противопоказания към процедурата. Смятам, че в тези времена, в които доста се бяхме позастояли вкъщи, при всеки един човек може да намерите излишна мазнина, така че може би е подходяща за почти всеки. Ами не е точно така. Трябва да има доста обем мазнина, за да може да се захване от вакуума. Разбрах, че и двата апарата, с които извършвате процедурата, всъщност са за първи път в България. Разкажи ми повече и за тях. Да, апарата за криолиполизата се извършва чрез Zimmer, така се казва самия апарат. И след това втория апарат е Z-Wave, като той е за разбиване на кристалите, които се образуват в масните клетки. И съответно по-лесно се изчиства организма и не е нужно да се чака при по-старите апарати, се чака поне 2 месеца, за да се направи следващата процедура. За щастие, ние както винаги имаме и модел, върху който емпирично да изпробваме абсолютно всичко. Разкажи ми сега как ще започне процедурата. Първо трябва да измерим мазнината, която има тя, съответно да преценим дали е подходяща за самата процедура. Да започваме. Така, сега надигни блузката. Леко може само да разкопчеш дънките и стегни коремчето. И след това измерваме с метър, като се записват в картон на клиента и при всяка последваща процедура се измерва, за да се следят резултатите. Така, можем да се стимулираме още по-бързо да правим процедури и да има добър резултат. А има ли някаква препоръчителна бройка на процедурите? Каза, че трябва 3. Да се направят 3, а след това след колко време трябва да се повторят? След един месец? След това вече, даже при някои хора, 3 процедури не са им нужни, защото се е изчистила мазнината и няма какво да се захване при следващата процедура. Кои са зоните, които най-често третирате с тези уреди? Корем. Корем, да, повечето хора там имат най-много масни натрупвания и най-проблемно участък. Иначе могат да се третират бричове, паласки, но само за локални масни натрупвания, не става за цяла зона. Нашата Евелин вече удобно се е настанила за процедурата. Коя ще бъде първата стъпка? Първо слагаме защитна мембрана. Тя е за охлаждане и по-добър контакт на накрайника с кожата. Какво съдържа? Съдържа гел. Сигурна съм, че ще бъде много приятно.